Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси светлото и топлото във всеки от нас. В този брой ще си говорим с Милена и Петър. Здравейте! Здравей! Здравей! На тема Една щастлива бременност. Добре дошли в предаването Свещичка. Благодаря, че приехте поканата. И ние благодарим за поканата. Разкажете ни вашата приказка. Ами нашата приказка е много щастлива, но аз мисля, че всяка бременност е щастлива. Или поне може да бъде щастлива. Стига човек да се нагласи по този начин. Като цяло трябва да се радваме на този период изключително много, защото трябва да осъзнаваме всеки един миг, който прекарваме с нашето бебе. Все пак това е само 9 месеца и те минават много бързо. Трябва да се радваме, да благодарим. Много е важно да благодарим всяка една минута. На Господ. На Господ за това, че ни е дарил. За това да носим живот. И наистина аз мисля, че не е до организъм, както казват всички. Нали, това как ще се развие бременността, дали ще бъде щастлива или не, а е до съзнание. Тоест, как решаваш ти сам да премине този период? А вие как решихте да премине този период? Ами ние решихме да премине щастливо и наистина преминава много щастливо. Вече сме на края и даже ни е малко мъчно, че приключва, но ни прости още по-хубавата част, така че всичко е до нагласа. И премина образователно, така да се каже, дори за самите нас. Да. Тъй като покрай нещата, които научихме за пренаталното възпитание на детето и ние се дообогатихме и научихме как и ние да сме по-добри, по-добре се отнасяме към самите себе си, за да може да допренесе това и за родиша, който вече си е дете, реално. Аз до някъде съм можал, съм имал радостта да наблюдавам, но разкажете за тези, които не са. Така, някои практики, които правите. Ами, като цяло, ние не сме си променили начина на живот. Както сме живяли преди, си живяхме и по време на бременността. Можем да кажем, че нашия начин на живот е природосъобразен. Храненето ни е такова. Обичаме разходките в планината, които са много важни за бременността като цяло. Чистия въздух, срещата с приятели, добри хора като вас, много ни помага, понеже се повдигат вибрациите, както на нас, така и на детето, което е много важно, то да се чувства добре. Това, което правехме ние, е да се радваме на всеки момент. Защото когато майката се радва, тя предава радостта и на бебето. И то по този начин преживява всичко с нея. Много ни се отрази добре Рила, изгревите, които посрещахме там, красивите картини, паневритмията, все хубави неща, които музиката. Наистина няма как да не те кара да се чувстваш добре. Музиката, да. Оказва се, че ранното ставане дори е много по-полезно, отколкото си мислихме, че нас, че ще е по-уморително тя като е бременна, а се оказа, че енергията си прилива в нея и дори дава много повече енергия, когато прави това, което прави по принцип, когато е на Рила. Да, и аз се чудих как наистина сякаш ще зареждаш още повече, нали, това ранно ставане, вместо обратното да се чувстваш изморен. Дори се запази хемоглобина висок, да. Което беше още един плюс, нали, на физическо ниво, не само на духовно. Точно имаше така. И плюсове. И общо взето природата оказа своето благоприятно въздействие и ние сме благодарни, че можахме да направим този положителен опит за нас. Аз бих посъветвала всички майки, които са прекъснали връзката си с природата, понеже начин на живот, който водим в момента, нали, в големите градове, прави точно това. Просто да я подновят по време на този период, понеже е много важно. Да. Наистина ще се чувстват много по-добре. Все пак тя е нашата майка и както имаме физическа майка, така природата също е наша майка.
Великата майка. Нашата велика майка, и не трябва да забравяме, че тя съществува и трябва да имаме досег с нея, колкото може по-често, за да може да се хармонизираме и да се развиваме по най-целесъобразен начин, като хора и като тела и като всичко. Много е важна връзката с природата. Възпитанието започва преди раждането. Кога започва? Ами, може да започне още преди да си заченал, но ако не е започнало тогава, трябва да започне вече когато бебенцето е в утробата на майката. Като наистина трябва да сме абсолютно съзнателни и осъзнати, да правим всичко с разумност. И с желание да се създаде това дете. Това е много важен момент, който се пропуска. И ние също така запознахме в литература, която е точно за това, за пренаталното възпитание и въобще за отглеждането на децата пренатално. Наистина трябва с желание да се прави, да се извърши това зачеване. Това е най-първата част от зараждането на човек, на новия човек. А вече след това тя ще каже... И дори с молитви е много важно да... За да се подготви, да дойде правилното, правилната душа, правилното същество, което да дойде на време. И в подходящото семейство. И като цяло през този период наистина възпитанието е много важно. Трябва абсолютно мислите ни да са насочени към това, да се контролираме какво мислим дори, колкото се може повече положително, да предадем това, което ние като хора сме изградили досега на детето още преди то да се е родило. Тъй като то си е съзнателно и в момента, не след като се роди. И като цяло е много важно да не се страхуват майките, понеже паниката е голяма и масова, поради всичко, което се говори за бременността. В масовите медии, да. От физическите промени до психическите, хормоналните и така нататък. Но не трябва да има страх, трябва да има любов, понеже там, където има страх, нали, няма как да има любов. И трябва наистина да си благодарен на всичко, което ти се случва. Природата просто е... Тя е съобразила всичко през този период да ти се случи така, както трябва да ти се случи. И е за добро. Стига и ти да се настроим положително. Защото тя малко ли много... Ние влияем върху природата, както и тя влияе върху нас с действията си. Така че, ако има взаимни усилия, нещата се получават според нас по най-правилния и най-целокупен начин. Трябва старание от наша страна, това иска да кажа. То е хубаво, нали, да разчитаме на Бог и на природата, но въпреки всичко трябва и ние. И те старанията се включват, накратко може да ги изборим, те са няколко неща основни, които са като водещо. Аз бих казал, че музиката е много важна. Да, много трябва да се пее на бебето и от майката, и от бащата. Не? Това помагало много за изграждането на плода, както на цялостното изграждане, защото не е нужно само майката или само бащата. Било нужно и двамата, е най-хубавия вариант. Тогава се получава най-хармонично развитие на самото дете. Тъй като явно тези вибрации, това отношение помага за неговата пълнота, за развитието му. Освен музиката, нали, важно значение, поне при нас не беше проблем, е правилното здравословно хранене. Нали, всеки го разбира по различен начин. Ние накратко просто избягваме месото, така ще го кажем. И се стремим да имаме някаква последователност на хранене, която е описана в други трудове. Няма да задълбочаваме в това. Посрещането на изгрева също не е лошо нещо, защото слънцето все пак е основният източник, който захранва цялата наша планета и не само цялата слънчева система и кой знае още колко други системи, които ние може да не познаваме. Друго нещо важно, водата, разбира се, е хубаво, ако може да си добавяте такава изворна. Не е лошо. За предпочитане пред тази, която стои в пластмасовите туби, които така или иначе подменят вкусовите и не само вкусовите, и качествено, и здравословните, а и целият заряд. Друго нещо? Друго най-важното нещо е любовта, с която трябва да бъде обградено детето.
И всяка секунда да разбира, че е обичано, че е чакано. И по този начин неговото развитие е много по-хармонично и по-здравословно, отколкото ако то не изпитва. Да му се говори чувства. Много с любов, сякаш то присъства с нас, сякаш е родено. Това е... Да му се обяснява дори през деня какво се прави, да се запознава с приятелите на майката и на бащата още преди да се е родил, изобщо да стане част от семейството преди да се е появило още. Да има тиха, уютна атмосфера, говорене на тих тон. Да. Даже препоръчват специално Моцарт да се слуша. Класическата музика, класическа музика, да, се. Защото доста успокоява. Повече изкуства, повече красиви картини. Ние разглеждахме галерии, имахме шанс и късмета да се учат много красиви и хубави концерти. В зала България, вие ги знаете, повечето от тях. Така имаше интересни. Въобще периода беше при нас с голям късмет съпътстван и имаше изложба и на Лили Димкове и много други неща се случиха. Случайно или не. И сме благодарни, че имахме възможност да ги посетиме. Много красив период като цяло. Откъде разбирате за тези неща? Не за събитията, ами какво да правите, от кои източници черпите? Ами като цяло, източника, от който черпим, е учителя. Той е писал доста за пренаталното възпитание, като може би единствения по-достоверен източник, на който можем да се доверим. От българските източници определено учителя Петър Дънов или Бен Седоно, както се познава, наистина ни помогна много. Не само в това отношение, той много цялостно е разработил редица проблеми, които ни вълнуват в нашето ежедневие сега. Явно ги е предвиждал, че ще имаме нужда от тях и доста добре ги е систематизирал. И това ни помогна да можем така с по-голяма лекота да се отнесем към този уж тежък период, който пък наистина, както може би се повтаряме, се оказа доста приятен и трябва да е такъв, защото все пак това е на ново начало. А новото начало трябва винаги да се гледа позитивно на него. От самото начало. Вътрешен усет също. И други източници има литература, нали, по темата, но тя не е много обширна специално в България. Но все пак има човек малко или много да прочете нещо и да се обогати. Комбинирахме, да. Литература с късмет, с това, което явно е трябвало да разберем по една или друга форма. И общо взето това комплексно създаде една представа, която може би ще дообогатяваме с времето, тъй като това си е един опит, който като дойде това същество, ще разбереме всъщност как е повлияло. Първо ще учим още много неща. Има какво да учим, да, и да прилагаме. Винаги. Цял живот се учим. Другото, което е, аз ще кажа малко за себе си, като баща, нали, който съм на това дете, което очакваме, че най-важното нещо за всички бащи да знаят, че не трябва да ядосват майката. Това е основното, което могат да допренесат за развитието на детето. И на щастливия период. Да. Просто трябва да осъзнават, въпреки че майката не се оплаква, нали, нон-стоп боли ме нещо или хормоните ми са, нали, така разбалансирани, трябва да осъзнава какво се случва с нея и да я разбира. И да й помага, разбира се, с каквото може. Да, трябва да й се действаш, защото все пак тя в този период е доста по-уязвима, доста повече, по-специфични неща изисква. Нормалните неща. Чак толкова специфични. На мен ми направи впечатление, Милена, че ти... Така не се, как се казва, възползваш по онзи начин от бременността, както се очаква. Седиш си, чакаш си на опашки, седиш права, някак си, сякаш не искаше с това да... Да. Няма показност при нея и това много също да. Много прави впечатление и радва. Ами да, то просто е излишно това нещо. Всичко трябва да става естествено, както си е било до сега. След като не ми тежи, след като се чувствам добре, няма как да, нали, да правя сцени, само защото вече съм видимо бременна. Просто наистина всичко е много, много лесно и много естествено, когато следваш природата. Затова е хубаво, че можем да разбиваме клишета,
тези, които, нали, досега са... досега върлуват в пространството, че бременността е много тежък период. Изобщо не е така. И наистина, възприемайте го още докато е във вас, като част от вас. Защото то реално си е дете от самото начало. Не го възприемайте като някакви клетки, като някакви неща, които са опитвали да ви обясняват едно време по физически път. Реално това си е същество, което си е вътре във вас. Не и е просто плод, както... То не е просто плод, да, както аз чаках да правя грешка. Значи то си е реално същество, което вие възпитавате от самото начало и всеки миг с прекаран с вас, то като гъбичка попива и всичко възприема и съответно се променя по този начин, по който вие се държите и както се отнасяте и към него и с околните и така нататък. Всичко е важно. Особено майката трябва да е много внимателна, защото той е постоянно с нея навсякъде. Трябва да внимава каква среда ходи, с какви хора дружи, какво слуша, какво... Всичко въобще, което иска да бъде това дете, трябва тя максимално често да е в такава среда. И това е много важно. Да не лъже, въобще да няма възможност да са изключени всички пороци, защото е много ценно този период да му се даде начален хубав силен старт и след това то да разбира се и след това да се възпитава, но това ще допренесе много повече за неговото положително развитие. Дори ако до сега не са водили такъв начин на живот, да, е хубаво в момента, в който разберат, че са бременни, майките да започнат просто наистина. Това е един уникален шанс да се променят. Промяната ще е и за тях самите и много повече ще дадат на своето бебе. Какво по-хубаво от това? Чухме, докато си търсихме различни колички и други неща за обслужване на бебенцето, което очакваме, какви ли не истории от продавачки и така нататък. Как дори хората съзнателно знаят, че вредят на детето си, като пушат цигари и че излизат после такива деца, в повечето случаи астматици и други да, неща, които да не натоварваме вашите зрители, но те с пълно съзнание отиват и си казват, знам, но няма, аз не мога да ги спра. Е, ако сега не можеш да го направиш, това си е егоизъм. Свещен егоизъм. Как не можеш заради собственото си дете? Ти трябва да помислиш според мен. Аз не ги опреквам, но въпреки всичко, може би подсъзнателно си ги опреквам, защото трябва реално да се мисли за бъдещето на нашите деца. Не може да виним за всичко другите. Трябва ние да може да поемем отговорността. Защото после казват това дете, как те възпитах, кой те възпита, защо си такъв. Всичко си има причина и затова е хубаво да се стараме причините, отрицателните са колкото може по-малко, за да може и ние като общество да израснем. Не само като личности, но това ще окаже позитивно развитие за цялото общество. И затова правим и това интервю, за да може повече хора да разберат, че всяка една капка е важна в големия океан. Защото в момента почти няма капки. И нали знаете какво става? Обесушава се всичко и накрая, като няма вода. Всичко е важно. Затова да помогнем да има повече вода в съзнанието, в действията повече ни. Повече щастливи бебета. В мислите ни. Нека да има повече. Повече разумни същества. Повече същества с максималния капацитет развит в тях. Благодаря, че споделихте с всички нас за вашата щастлива бременност. И ние благодарим, че имахме възможност. До нови срещи. До нови благодарим ти, Каляне.